господа, здравейте и добре дошли в Handle with Care, една игра, в която ние работим в музей. Точно така, работим в музей и точно днес, на точно този ден, както виждате тук, директор на музея ми поверява, възможно, най-важната отговорна задача. Но, нека продължим. Точно днес е малко неподходящ ден, тъй като с нощи сме претрепнали на Цеца Трепни в дискотеката и в момента сме малко така пияни и както виждате, ние сме фики. Буквално сме фики с тези крака. Тези крака са по-тънки от клечки за зъби. Точно днес не е най-подходящия ден, за да местим всички тези скъпи експонати до различни точки в музея. Имаме тези трите стрелки и предполагам това са нещата, които трябва да местим и... Това е, дори без да съм пипал нищо, просто е така грабнахме вазата и сега предполагам трябва да продължим на сам по възможно най-внимателния начин. Оп, не, какво подявате се случва тук? Тези крака, трябва да противодействам на самите сили, о не. Имам лошо предчувствие за това, не. Може така само леко да ги допираме, не, вече сме с една чиния по-малко. Сега продължаваме нагоре по... Псевдо стълбите, псевдо рам, по-точно рампата, не стълби, това не са стълби. Окей, наближаваме точката, до която трябва да занесем тази ваза. О, не. Трябва да си почина малко. Погледай тук само, не. Това ще свърши много лошо. О, вече сме с две вази по-малко и една чиния. Амено музей. Имаме 317 точки от цялото това местене. Не мисля, че се справяме много добре, но сега трябва да продължим и с останалите експонати, като например ето тази... Не колоната. Това ще е адски тежко, още по-тежко от предишния експонат, предполагам. Това е много по-трудно и тук що се досетих нещо. Може да противодействаме и с самата мишка, което е много добре, но вече изчупихме още две чинии, което не е никак добре. И отново сме на минус. Окей, вече сме на плюс. 884 точки. Това е супер. О, не! Бяхме на косъм. Не! Мамка, това беше скъпо. Това беше много скъпо. Не. Как? Не знае дали ще ме уволнят след всички тези порази, които аз създавах в музея, но това не е никак добре. Нека се опитам малко да овладим това нещо. Окей, тръгваме на заден, това не е никак добре. Знаете ли какво друго не е добре? Че нямаме абсолютно никакви крака, имаме клечки за зъби, имаме фики стайл крака. Буквално никакви. Сега трябва да се опитам да балансирам по някакъв начин самата ваза и ако противодействам с мишката и контролите би трябвало да се получи нещо. Но сега сме на път да разберем. Оп, не назад, напред, върви напред. Това е толкова лошо. Откъде мога да се провръ всъщност? Предполагам от тето тук, оп, нещо от сорта трябва да направим. Не и вазата, не и тази ваза. Окей, тук е малко по-лесно. Точно когато го казах, не. Това беше Брус Ли ритник направо. Утре Брус Ли. 250 точки, не знам какво е това, да е много, дали е малко, но знаете ли какво? Искам да опитам всичко това отново. Да, нека този път да се опитаме да направим всичко без грешка, тъй като вече съм една идея по-уверен в самите си умения да контролирам работи на тази игра и нека да си проверим от ето тук. Окей, този път не съборихме нищо и се влачим по тази рампа. Давай, ти можеш. Дори, честно казвам, се очудвам, че се движи нагоре, но... Нека не обиждаме фики. О, не. Това е много трики. Оп. Добре. Успях да ми... някак си, но самите контроли са толкова... толкова лоши.
Или аз съм толкова недоделан. О, бой. Това е адски трудно. Та, в момента имаме чисто печалба от 1000 точки, което е супер, но не се знае какво ще се случи с останалите вази. Този път ще се опитам първо със сед с тази ваза и се надявам този път на няма бросли и стайл ритник. Окей, трябва да тръгнем малко по-бавно да балансираме. Окей, за сега всичко е наред. От ето тук. Не, възда, не, възда, не, възда. Окей, това пада, това пада. Край. Просто трябва да я забравим. Просто трябва да я забравим. Мисля, че е невъзможно човек да се справи без грешка. Ето тук. О, не, още една фаза. Та, 1500 точки не мисля чак толкова зле. Напротив, това е много лош резултат. Ние започнахме да чупим вази наляво и надясно просто. Това не е никак добре. Но сега, нека хванем колоната. И да се постараем така бавно, уверено, внимателно най-вече да преминем от ето тук. Този път си избрах един сравнително чист маршрут. Ето тук зад ето тази фаза. Не, не, това не трябваше да се случва. Мамка му, падна върху мен. Не, не, 1000 точки. Искам тези 1000. Окей, това са ми... Моля, защо само 700? Моля! Защо само 750 точки? Нали, и двете неща дадоха по 1000 или аз нещо да се заблех. Мамка му! Дами и господа, това ще бъде всичко от Handle With Care. Долу в описанието ще има линк за самата игра. Тя е безплатна, свалете я и ни кажете в коментарите колко точки сте изкарали вие. Но това ще бъде всичко от мен. До следващия път. Чао!